Здравейте хора, намираме се в Бурса, заедно с мама. И общо взето, какво се случи преди това, тръгнахме, както видяхте, в 9 часа. Лъжно. Тръгнахме от Бургас. След което пътувахме, нали, до границата, където чакахме доста време. Бяхме на едно място, където да си починем, да хапнем, да пием нещо. И общо взето ние сме една група с автобус и има организатор на цялото това нещо. Планът е, днес сме в Бурса, до вечера ще бъдем на ресторант по повод 8 март. Днес е 8 март всъщност, честит празник на всички дами. Пожелавам ви да бъдете така красиви, да бъдете много щастливи и обичани. След което утре отиваме в Ялова, след това в Истанбул. Ще остане в Истанбул. Истанбул, не мога да говоря. Всички ме гледат. Сега чакам мама. Тя тук по сергийките виза. Като цяло се чувствам изморена, понеже в автобуса не можах да спя много. Така да сравнително спах, може би около 2 часа, 2 часа и половина. Но аз си мислех, че ще дойдем, понеже ние пристигнахме тук в 7 часа сутринта. И си мислех, че ще се настаним в хотела, ще мога да поспя примерно 2-3 часа и да излезем. А то всъщност се получи така, че трябва да се настаним чак към 2 часа. И ние си оставихме багажа в самия хотел. И сега излязам. Аз вече се разсъних, но все пак се чувствам някакси изморен. И така, поне до вечер ще гледам да се легна по-рано. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules? Сега трябва да се качим. Ето там горе. Сега ще ви покажа. Значи ние де-факто трябва да минем ето тук така да се качим, да се качим, качим. Там има стълби, после така и чак горе. Там ще можем да пием кафе и да гледаме гледката на Бурса. Значи, тежко ми е. Йей, изкачихме се! And imagine a utopia. Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the help. Добре хора, това е стаичката ни заедно с мама. Изглежда доста добре. Тук има огледало, тук пак има огледало, само че в цял ръст. Готини чехлички. Тук имаме телевизор. Телевизор. Интересно е като цяло. Гледката ни е... Не е зле. Само дето тук е малко кофти. Да. Сега ще ви покажа банята. Яс. Така, това е банята. Тя също много ми харесва. Преста им почва да излиза. Хей! Най-накрая се прибрахме. Така да е, мама и останалата част от компанията продължиха да се разхождат, обаче аз се прибрах, защото не съм се чувствам вече доста изморена. Направихме сигурно 20-25 хиляди крачки, нещо такова. Като мен доста ме боли гърлото и ходихме до аптеката да си взема Strepsils. Те между другото, къде са, аз трябва да пия след малко. Да, ето ги. Да си взема Strepsils. О, спала съм сигурно само 2 часа, 3, най-много. Дори сега мисля, че няма да имам време да поспя, тъй като часът е, сега ще ви кажа, 4:30. А ние 7 часа трябва да сме слезли долу в ресторанта за вечерята. Така че ще използвам времето преди майка ми да се е прибрала, да се изкъпя, да се оправя и да съм готова и само тя да се оправя и слизаме долу. Само не ми е ясно как си мисля, че мога да вляза в ето това разстояние. Не иска да се отвори повече. Все още не съм толкова слаба. Why do I, baby, why do I love the way you are, we always leave me. Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling.
Хора, току-що се качих обратно в стаята, в която съм. Както видяхте, нямаше месо дори за мен. Явно слязохме прекалено късно на вечеря, въпреки че вечерята беше от 7, ние слязохме около 7.20 и вече месото беше свършило. Както видяхте, малко по-късно ми ще заредиха, но аз вече нямах настроение да ям. И ядох салата, главно, някакви зеленчуци и булгур. И смятам, че съм прекалено изморена да се забавлявам, така да го кажа. Та, мили дами, надявам се да сте се почувствали добре на този празник на 8 март, да сте се почувствали специални. Искам само да ви кажа, че всяка една е красива по свой собствен начин. Аз и друг път съм ви го казвала и в Instagram сторите, и после съм споменала много пъти, че всяка една от вас е красива. И не е толкова важно да сте красиви външно, важно да сте красиви вътрешно, защото много мъже са красиви, много мъже имат красиви тела, но е много по-важно как сте отвътре, дали имате тази красота и отвътре. Така че бъдете добри, бъдете себе си, защото вие сте уникални по свой собствен начин. Планът за утре, ставаме сутринта, закуската има от 7 часа сутринта, да наблегна на 7 часа сутринта, до 8 и нещо. Тоест трябва да сляза около 7.30 на закуска, аз трябва да съм готова с багажа, защото тръгваме за Ялова, не съм сигурна къде е ударението. Там ще поразгледаме, мисля, че центъра отново, след което отиваме към Истанбул. Ще ви показвам забележителностите, на които отиваме. Всичко ще ви показвам и ще споделям с вас, така че останете до края на влога. Нямам търпение да си легна, просто си затворя очите, да подуша възглавничката и да заспинкам. И утре с нови сили продължаваме към новите забележителности и се надявам наистина да ви бъде интересно. Ви избрах да си изпия креатина и левцина. В принцип не забравям, но явно се случи днес. От креатина пия 3 грама, от левцина също. Като по колко пъти някой от вас са ме питали по колко пъти пия левцин, по един път на ден пия левцин, не пия по повече. Опа, това е повече от 3 грама. Нищо. Някой сега ще кажат как може да го сипваш в устата и да го пиеш. Между другото, още само от начало, когато почнах да пия креатин, левцин, като цяло такива добавки, ги пия директно, не ги разтварям във вода, освен цитруин малата. Него не мога да си го изсипя в устата и да искам. Като за тези от вас, които не знаят, започнах да пия креатин монохидрат. Започнах да го пия, когато започнах да качвам мускулна маса. Октомври месец, мисля, че беше. Креатина ми е на Jimbeam отново. Знаете, линк ще има долу в описанието. И ако желаете просто да разгледате сайта им или да си поръчате нещо, може да използвате кода ми за стъпка Друмава 5, да спестите 5% от вашата поръчка. Или пък просто да подкрепите това, което правя. Ива, хайде, ставай! Ето така изглежда закуската. Имам около 5 или 6 яйца. В тях има малко сирене, малко домати и краставици. И тук си сложих кисло мляко с овесни яки, малко стафиди и течен шоколад. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, can't make up. Здравейте, хора! Добре дошли в втория ден от този влог. В момента се намираме вече в Истанбул и преди това бяхме в Ялова за супер малко време, за около половин час. И като цяло там нещо можахме да разгледаме, но тук е интересното. Намираме се в Water Garden. Това е един от най-големите молове, мисля. Но той е по-скоро хранителен мол, отколкото някакъв мол, който има магазини. И е доста красиво. Сега ще се пускаме в лайн, не знам точно как се превежда на български, обаче
Аз си кажа много смешно, но ще го подвредиш. И аз съм смешно. Ето е и стаята ни, в която ще останем тази вечер. Честно казвам, ми харесва повече от тази, която беше в Бурса. Тук е доста по-хубаво. Пак телевизорчето, което никога не пускаме. Банята сега ще ви покажа. Банята също ми харесва повече. Имаме дори вано. Йей! Нямате си не представа колко ме болят краката. Са ми се набили в обувките напред и толкова много ме болят краката. Общо взето плана ни сега е в момента 6 часа. Да си починем около половин час, може би. След което да излезем. Мисля, искам да обиколим центъра. Не знам дали ще успеем. И в 8 часа се чакаме долу. Ще ни вземе автобуса. 5 човека от групата ще ходим, ще се качим на корабче. И ще имаме една разходка по Босфора. Смятам, че ще бъде доста красиво. Гледала съм снимки. Много добре изглежда. Там ще има някакво, ще се проведе някакво шоу. Имаме вечеря. И смятам, че ще бъде интересно. Ще ви покажа, ще ви взема отново с мен. И сега ще си почина около половин час. Смятам да обработя някоя снимка от днес, която да кача в Инстаграм. И да, ще свърша някоя друга работа. И след което се оправим, излизаме. Седнахме в корабчето, в принцип тези неща не знаех какво са. Че е доста вкусно. Корчък си пилеш, ама си поръча риба. Ще видим и те как са. Arabic, every country has their own story. Хора, това е гледката от корабчето. Много е красиво. Здравейте, хора, добре дошли в третия ден. Извинявам се, че с нощта не снимах след кораба. Ние се прибрахме и аз заспах директно, защото бях наистина доста изморена. Само да кажа, че се влушавам от към настинка, понеже съм я запушен. Болят ме тук сливиците, като преглъщам също, но това е друга тема. В момента се намираме в
двореца. В двореца Дейлар Бей. Тук е доста красиво. С малко ще влезем и в дворците, само че там не може да се снима, така че няма да мога да снимам вътре в дворците. Така да, аз ще се опитам все пак, но екскурзовода не каза, че не е много приятно да снимам. Тази слушалка, с нея чувам какво говори той. И да, с Боснич сме доста разпръснати и ние дадохме тези слушалки, за да може да се чуваме, да чуваме какво той ни говори за историята на дворците. Сега ще отидем до хотела да си вземем нещата и да вземем останалите хора от групата, които не дойдоха тук. И след което тръгваме, отиваме в Лозенград за малко и вече потегляме към Бургас. Накупихме лакомства и сега е време да се прибираме най-накрая. Хей хора, вече съм обратно вкъщи. Това е моето приятелче, до сега мисля, че не сте го виждали. Казва се, познайте как. Жирафчо. Да, той ми е от малка и си спинка без него. Не съм снимала след Лозенград, тъй като ние тръгнахме, стигнахме до границата. Обаче там стояхме около час и половина. Имаше доста хора, имаше, мисля, че два автобуса преди нас и трябваше да чакаме. След което прибрахме се и така се изкъпах. Сега ще си лягам, тъй като утре съм първа смяна на училище. И да, отново вкъщи, отново ежедневие. И така, беше готино трипче. Надявам се да ви е било интересно. Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре, като жирафчо. Да се абонирате за канала ми. Също така да ме последвате в останалите социални мрежи, като Instagram. Ето тук ще излезе на екрана. Знаете, там съм най-активна. Може да натиснете камбанката, за да видите, за когато качвам ново видео след този клип. Очаквайте съвсем скоро и трети епизод от поредицата подготовка за бала. Благодаря ви за гледането и ще се видим съвсем скоро. Чао!